Добре дошли в основно училище Пенчо Славейков. Място, където първите стъпки определят пътя, а всяко дете е искра, готова да пламне. Всяко дете е уникално, ценно и намира своето място точно тук. Създаваме уютен свят на игри и творчество за най-малките. В нашата подготвителна група те растат с любов и внимание, подготвяйки се за големите предизвикателства. Ние сме иновативно, модерно училище с дълбоки корени в традициите. Създаваме съвременно образователно пространство, в което децата ни растат уверени и щастливи. В начален етап знанията оживяват. Чрез иновативни проекти и преживяване учениците не просто учат, а откриват света около себе си. Горди сме, че въвеждаме метода Монтесори. Всяко дете е свободно да открива, изследва и твори според възможностите си, като поема отговорност за решенията си. В класните стаи внасяме технологии, творчество и модерни методи на преподаване. Така учениците учат с желание и се подготвят за предизвикателствата на бъдещето. В прогимназиален етап гледаме към бъдещето. Подкрепяме силните страни на всеки ученик чрез избираеми предмети и развиваме неговите таланти и интереси. Искате вашето дете да развие логическо мислене? При нас има допълнителни часове по математика и клуб по шах. Ако искате детето ви да бъде сред най-добрите и да развие остър ум, заповядайте в елитната ни група по математика за надарени ученици. Мечтаете за бъдещи инженери и програмисти? Роботиката и програмирането са тук, за да запалят техния ум и да ги провокират към нови предизвикателства. С английски език отваряме врати към света. Подготвяме децата за глобални хоризонти. За бъдещите изследователи на света около нас, тук е мястото, където ще научите за чудесата на природата и за здравословният начин на живота. За активните и енергични, спортът е здраве и дисциплина. При нас те ще открият своята страст. Тук намерих най-добрите си приятелки. Тук учителите са страхотни. Те винаги ни помагат и ни подкрепят. Основно училище Пенчо Славейков. Място, където образованието е приключение, а всяко дете е звезда. Запишете детето си при нас.